Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажем как играем на Star 86 с моя приятел Avatar Slim 22, т.е. Мирослав Терзиев. Добре, Миро, да влезем в Star 86. Да влизаме в Star 86. Добре, чакай малко. Значи, нещо да изключваме? Не. Няма нищо. Айде, и днес ще ви покажем 5-минутово шоу как играем аз и моят приятел Avatar Slim 22. Так че моят интернет нещо така ми бъга играта, да рестартира 100 пъти играта, докато ми тръгне. Ето я Star 86, ще ви демонстрирам играта, хубава си е. Вие сте малко извънземно и може да ходите в кораби на приятели или да се виждате на планети. Примерно Нинджа планета. Имате джетпак, имате си къща, кораб. Аз имам на металце. Къде? Аз имам магическо на металце. Кой е тук? Добре. Аз съм 6 лева, мога и аз да скупя. Ще скипна за малко. Здравейте пак, отивам в Блоба Сити, Миро. Добре, аз тук пак трябва да рестартирам. При Блоба Систем събирането е много трудно. Едва взех всички. Аз не взимам всички. Какво става с тази плеер краше? Какво ми интересува? Хей. Брей. Моля то тръгни, Моля то умре. Сега само да си взема това и започвам да събирам пари. Така, Миро, къде си? Зареждам. Боже. Оп. Пари, хора. Едни момичета идват тук. Намерих си пари. Плюс батерия на джетпага. Това мисия втора, описание. Играта е много яка, нали Миро? А, не, няма аз да гоня. Да се разкаре. Така. Публикуване. Коса. Чакай, че един мой приятел Габриел, знаеш го, прави клипче в момента. И ние се чуваме. И какво че тази игра не мога да тръгне? Еми, да става. Ако аз вляза по чудо, ще да видя. Инвайт. Не искам аз. Това е на планетата. Да, не вижда си. Молата, игрички, тръгни да играя, бе, молата. Не тръгвай. Ще да 6 лева е гади. Аз в момента се качвам клип. Star Wars, код, мисия втора. Вай тръгна. Yes. Ето. Браво, но аз после ще прекратявам клипчето. Не ми прави онзи трик с... Няма. Направо. Така. Лодинг си играя. Сега пак ми зарежда някакви блупринти. Така, почти станах 7 лева. Не ми остава Аз тук ми иде да си блъсна главата. Блъскай. Да поумнеш. Блъскай. Какво и става? Ти беше една мила игричка. Сега... Помия. игричка. Сега е помия. Трябва да 55 година, влезна през 5. Какво ме интересува? Аз още съм млад и аз съм 13-12 годишна. Yes! Everybody dance now. Влизам в играта. Мисля, че е по-добре да спра бандика.
това е семейния лидер. Соскилър, влизай. Къде си? Аз съм в къщата си. Блоба Сити. Блоба, окче. Блоба си планча, де. Я сега да се пробвам да събера всичките. Това е само за професионалист. Не. Професионалисти копчета. Ако ги събера всичките, то много е. Късно, аз вече ги направих. О, гъбка. Намерих си пари. Да, правим се. Аз съм мега про. Ой. Да. Дун. Събрах ги, бе. И това беше от мен. И това беше от мен и Миро. За това спирам. Маха са. Добре. Хайде, чао.